Има, има. Под тях има, като скачаш на гъбите и те зареждат по два. Чао. Да. И под гъбите му, под стеблата. Видя го. Чао. Двама са. И така е още линия. Къде? Да, да, издъмя. Това имам Red Bull. Red Bull чета. Сок чета ли? Red Bull е, човек, не глядя с ти Red Bull. Два стъпки чувам. На двама. На двама има стъпките тук. Сигурно. И сега. Някъде вънка ще се върде. Не, не, не. То ми ги показва. Да. Ей, паднах долу, братле. Малко стана на мен. Ти ли го събори? Искате ги двамата, братле. Ти видя ли? Как мазно го каза, вика снайперчета. Нищо. Чакай малко, чакай да мали телефона, ще нещо пребиваме. Е, сега ще капна, имам тук малко работа, никой да не е кусал нищо, брат, от моите работа. А, те, да не се пипа. Порциката. Нали, нали те, брате? Да не се пипа порцията. Ей, тук е малко шилд. Ти да не искаш да го взимаш, а? Чакай малко сега, чакай. Успокой се. Е? Ей, тус... Трябва да направи една серия. Ама, брате, внимай с бягането. Нещо си по-тежък да не се контучи. Направя, имам чувство, имам чувство, че гръмнат някой път, не? И ще опръскат всичко. Но ти си бая кела. И бах, че чуяка, брате.
Da, pak to treba najednog 4 da bjaviš na tjeskeva. Mi da vrati da ni kulinar da im se pribati. Te. Ejte kaj sam. Фарил, три фарил ти. А. Даже жим жалам, е, даже жим жалам от цели. Чувам, е, чувам ги. Ми така с магарите му. Ето го, двама. Брате, един е на малко. Уби го! Двама са! Двама ти глибър, след че му изтършкаха много лошо. Добре. Аз е той копеленце, то втория брате го изсипах много лошо, там се скри. И скочи другия. Е, сега ще виж какво ми трябва. Да. Да, абе брате, три пъти я три пъти я стеглих и три пъти я трих. Преди ти. И после... Да, да. Да, пък тя изобщо не има кефши мене заради строени. Да, пък и не му я намериш хода. Какво забравяш? Да, да, да. Обаче като играеш брате Warzone, после като играеш ще си играе си направо номер едно. Защото туна се по-бърза. Направо... Друг левел. Не, не, по принцип братле, като съм аз, не се съобразява. Разбираш? Аз съм парти лидер, защото. Да. Що ще го изсъпа? Иначе петицата много хубава графика има, брате. Аз много се радвам. Уважавам я. Братле, не се заслужава според мене. Да. Не си мисля, че е по-добре братле от той. И кое ще, и колко по-добре ще е брат. PlayStation 5 е направена само за игри. Разбираш братле. Оптимизирани са игрите, направени са човек. Много по-добре избор е според мене. Ми, що бе? Стримърите не ги да виждаш Call of Duty-та братле, че като от PlayStation не играят. Да, бе. Братле, компютъра му е да го апгрейдваш. Ама братле, на компютъра чак са много по-скъпи, братле. То с PlayStation няма да го пипнеш. 7 години няма да го пипнеш.
Ми, брате, и пак няма ти. Обясняваха ми го, че картата трябва да е 3000 лева или 4. Не, 4 бона трябва да струва картата, видеокарта на компютър, за да може да прави като на петицата графиката, разбираш? Не си заслужава, брате. Плей сте. Тикте ли иначе пак? Да. Да, да се занимаваш там, програмки, ау. Ами да, то си за... Ааа, запъкаха ма, братле. Има още един там. Добре. Те са... са хелна. Къде тук ли е? Дай, дай, изчезваме така. Те от детската не се стрелят, ама дай да влизам навътре пак. Ей, тези може да видим. Да ги преслушаме, не? Аз съм тук. Е, там видях човек. Това са. Добре. Да, да. Да. Опа. Ой. Ай, стари се изложи все, а? Ай, ай. Етеш? Е. Не знам, аз съм на малко, брате. Не. Друг има. Ева, ева, ева тук. Ева при мене. Един тези пикът. Ну да, но вече стрелях. Че да презардил. 5 човека. А, не, колко човека? А, 13? Колко човека има? Чакай, ми то едно само е, какво искаш?
Opa, snajper, snajper. Ne, ja sam tukaj. Da, evo. To je tukaj, a ne, to tukaj nije dobro da smo. Ne znam, ne uvijem ta majka da je evo. Mi šok polski. Бягай, бягай, братле. Надолу. Що са двама? Ми, и зоната идва. Идвай. Сега ние сме пак в зоната. Обаче, е, тук съм на другия край, аз заради ти кажа. Е там, видях го този. Пръснаха го, братле. Остана още един човек. Чакай малко, ела тук да те зареда. Толкс? Не знам. Снайпери сте, брате. Иначе. Ето го. Нарочно, брате, що знаеш, че... Да, виж какво върса копеля. Е, виж пак ги наказахме, човек. Добре играем в футбол. Е, да, да. Обади се, братле, хубаво. Айде.